всъщност искам да ви призная нещо. Здравейте хора, аз съм Лазар БГ, знам, че не сме се виждали от отдавна, затова днеска ми дойде една много готина идея, именно да снимам видео на тема една дума, една история, като съответно за да пестиме пластмаса съм си нарязал листчета с 8 думи. И по всяка една дума ще ви разказвам история, така че да преминем към самото видео, ако темата ви е интересна съответно. Така разжурквам. И теглиме първата дума. Така, първата дума е приятелство. Това ми е много болна тема, защото до ден днешен нямам много сериозни приятели, на които да разчитам, на които да си споделя нещо и така нататък. Това се е случвало поради мои лични наблюдения към хората, с които съм бил през времето и към това как са се държали с мене. Имал съм много хора до себе си, които съм приемал, че уж са ми били близки, но в същото време изобщо не е било така, защото те се държали с мене като все едно съм им някаква носна кърпичка и все едно съм им някакъв използвач. Буквално това се беше случвало в училищните ми години, в Даскало докато бях. Именно те ме молиха за по една цигара, аз им давах по една цигара. А когато ти трябва да ги помолиш за нещо, когато те на тебе трябва да ти свършат дадена услуга, изобщо ги няма. Когато трябва да им се обадиш по телефона, започва с един злобен тон. Какво ми звъниш пак? Пак ли ще ме напрягаш с твоите глупости? При положение, че ти се обаждаш просто да ги провериш как са и съответно да ги чуеш и съответно ако има с нещо да ти помогнат, ти им звъниш за помощ и те реагират по този гаден и повърхностен начин, което е супер тъпо. И заради това до ден днешен избирам да имам много малко хора до себе си, на които да мога да разчитам по този начин, защото все пак, нали, малко или много, това са хора, които на тебе като ти звънат, ти ще им дигнеш първи. Обаче те като ти звънат, време е да изтеглиме втората дума. Не знам защо, половината думи са наобратно. Надявам се тази да не е. Училище. Любимата ми дума училище и в същото време е толкова носталгично тъжна за мене, защото именно училището за мене беше нещо, което не обичах. И то защото просто имах A few moments later. И то просто защото във всяка една гимназия, в която отивах и в началното ми училище, имах съученици, които бяха наистина пълен шит. И аз не понасях и точно заради това училищните часове не са академични, училищните часове за мен минаваха супер бавно, защото просто аз не можех да обеля една дума с когото и да било и да си кажа едно изречение с някой, с когото и да било, просто защото те бяха пълен шит и не ставаха просто за нищо. Нали, съжалявам, ако някой от тях гледа това видео. Аз в момента не поддържам контакт с нито един от учениците си от предишните гимназии и училища, просто защото не бяха моите хора. И най-малкото, защото аз бях адски тормозен в гимназията. Бях един от най-тормозените хора в училище. Биеха ме, заключваха ме в тоалетните, посягаха ме, опитвали са да правят какви ли не неща с мене, дори да ме напутат в дупката на тоалетната, което беше мега тъпо. И когато трябва съответно да се обърна към училищния психолог, за да ми помогне за помощ, той обикновено защитаваше техните интереси, отколкото моите, и колкото на мен да ми влизаше в полза, той влизаше повече в тяхна полза и съответно аз бях най-измамения и най-наранения от това цялото нещо, което беше наистина супер гадно. Учениците ми са постъпвали така с мене, защото аз тогава правех много провокативни видеа, правех много провокативни снимки, даже в училище ми се беше случило, някой ми беше хакнал Фейсбука и беше качил някаква снимка как съм погащим буквално на леглото, която беше пълен шит, като я видях и учителката викна тогава майка ми и тогава стана страшна неразбория в училище, при което на мен
ми стана адски неудобно, защото учителката вика майка ми и пред целия клас се говори за тази гола снимка, на която аз съм погащи в нас и съм си легнал на кревата. Обаче тя, милата госпожица, откъде да знае, че някой ми е хакнал Фейсбука и съответно аз после трябваше да обяснявам на майка ми, на учителката, че са ми хакнали Фейсбука и затова с учениците ми съответно ме капах от подигравки и от това, че аз съответно съм биполярен. Да. Теглиме следващото листче. Следващото листче е срам. Това също е много болезнена тема за мен, защото знаете, че аз през годините съм изпитвал адски много срам, или ако не знаете, сега ще ви кажа, че аз през годините съм изпитвал адски много срам и най-срам ме беше, когато Мъци беше качил късно вечерта една реакция за мене, че аз съм първото гадже на Сузанита и в момента, в който стъпих в училище, аз не знаех за какво става въпрос. Просто изведнъж се изкровах и видях, че нали, Мъци е качил ново видео и се гледам аз на тъмнел и викам, какво? И в същото време отварям видеото и аз съм на цялото видео и моето видео в неговото видео и викам, брат, какво става тук? И гледам хората отдолу ма се сипват от подигравки, той е много бавен, той е много със забавен растеж на развитие, той е страшен педал, той не знам какво, той не знам що. И в момента, в който отивам пред училищния кабинет, познайте. Ти си новото гадже на Сузанита. Ти ли си новото гадже на Сузанита? Брат, как мога да се излагаш по този начин? Как мога да позволиш на някакъв такъв да ти качи реакция за теб и така нататък? При което аз просто реших да се дистанцирам от това цялото нещо и да си излеза от час, защото се чувствах адски тъпо и ми беше адски неприятно и тогава просто не ходех на училище за 2-3 дни, докато не осъзная тази цялата ситуация. Също голям срам изпитах, когато започнах с OnlyFans. Започнах с OnlyFans просто заради причината, че аз нямах пари тогава и просто реших, че трябва да започна да се снимам гол. Уоу! Какво тъпо решение от моя страна. И в момента се чувствам адски срамно от тази цялата ситуация, защото почти цяла България и навсякъде по телеграм групите се разпращат тези мои провокативни голи нюдити фотос. И аз се чувствам много срамно от тази си постъпка и до ден днешен. Затова си изтрих целия OnlyFans профил, преорганизирах на цяло с това, което искам да се занимавам. Така че много гадно ми беше, особено когато нашите видяха тия голи снимки, просто не искам да си представям какъв кошмар бях изживял тогава. Тогава нашите бяха на път да се отрекат от мене. Нали, наистина адски гадно звучи, но наистина е така. И нали, за в бъдеще успяхме да стъпнем отношенията един към друг и се отказах от OnlyFans. Преминаваме към следващото листче. Още по-малко остават, между другото. Така, следващото листче е промяна. Кога осъзнах, че имам нужда към промяна? Това го осъзнах през 2018 година, когато се погледнах в огледалото и видях, че съм адски напълнял и че изобщо не се харесвам в тялото си. И тогава реших да започна да тренирам с фитнес инструктор, като тогава една жена, сега няма да изпоменавам името. Да ни споменавам името, от Пернике. Илонка се казва. Реши да ми направи програма и реши да ми направи хранителен режим, по който аз да се движа. Тогава постигнах адски много резултати, но поради степента на това, че тя тренираше повече жени, отколкото мъже, тя ми беше изготвила няколко програми с кардио, при което аз свалих страшно много килограми, вместо да натрупвам мускулна маса и затова в последствие реших да спра да тренирам при нея. И това беше първият ми път, когато влязох в зала и от тогава адски много се запалих по здравословното хранене, започнах да чета повече по тази тема, започнах да се образовам и да, това е моята промяна към по-добро, така да се каже. Теглиме следващо листче. Следващото листче е мама, татко. Това също е много болезнена тема за мен, защото когато Мъци ми реагираше на видеята, нашите се бяха абонирали тогава за неговия YouTube канал
и ми бяха взели цялата техника, бяха ми взели абсолютно всички фотоапарати, телефони, компютри и така нататък и ми казаха, че ако аз не спра да снимам видеа, следващата стъпка е да ме изгонят съответно от вкъщи. И те се бяха абонирали за канала на Мъци, постоянно четяха коментарите под видеята и на тях това не им допадаше съответно супер много и до ден днешен им допада, защото все пак аз съм тяхно дете, а да четеш такива коментари отдолу, нали, че съм педал, че съм леко нежен и такива неща, това супер много се отразява върху родителите, защото малко или много вие сте тяхната рожба, вие сте тяхното дете и когато видят нещо подобно, нали, не е много окей. Така, преминаваме към следващото листче. Фак! Гей. Откъде тръгна историята за това, че съм гей? Всъщност искам да ви призная нещо. Аз не съм гей. Така, историята тръгна от това, че в училище ме бяха бавили, че баща ми ме бил с ютия вкъщи и ме бил хванал докато си шлева чеки и бил ме снимал за провокативните снимки в OnlyFans. What? Представяте ли си баща ми зад кадъра? В смисъл, наистина не знам как сте си го представили това цялото нещо и затова в училище повече ме бяха базикали за това, че баща ми ме бил с ютия, за това, че баща ми бил хванал докато си какан краставица отзад, че баща ми ме бил хванал докато аз си бия чеки и такива неща. И съответно там тръгнаха подигравките, че аз съм гей и така нататък. И в последствие, по-късно, когато си направих TikTok профил и когато си направих YouTube канал, вкарвах едни женски образи и съм малко по-нежен в реакциите си, в думите си по някой път. И затова може би хората са ме сравнили с това, че съм гей. Никога не съм спал с мъж, никога не съм имал никаква връзка или каквото и да било с мъж. Затова искам да се уточня, че не съм гей. Но да, оттам тръгнаха всичките тези неща, че съм гей и по-късно много хора бяха направили регистрация в някакво гей приложение, за което аз не знаех. И като видях, че се разпращат мои снимки от OnlyFans и така нататък и хората просто решиха, че аз съм гей, без дори аз да го обява публично. Преминаваме към следващото листче. Той е предпоследно. Бягство. Да, и това е много болезнена тема за мен. Всичките, между другото, са много болезнени за мене. Бягство, това е много болна тема за мен, защото преди 2 години, когато се занимавах даже когато аз още се занимавам с TikTok, но тогава правех битки, които бяха малко казано скандални. И аз постоянно крещях на тези битки, постоянно обиждах опонентите си и жените наричах ги по едни много грозни епитети. И с Колаген, когато ми показа голия гъс пред всички, нашите решиха, че трябва да спра да се занимавам с тези неща. Отново ми взеха цялата техника от LED лампи, от телефони и така нататък, от каквото си представиш от компютри. И просто тогава аз реших да се изнеса от вкъщи. Да, много смела постъпка, Лазаре, но без 2 лева в джоба как ще се изнесеш от вкъщи? И съответно, да, това тогава беше моя опит за бягство. Преминаваме към последното листче, между другото. Последното листче е сила. Именно как станах по-силен. Просто реших, че хората могат да си говорят каквото и да било за мене, хората могат да ме обсъждат по всякакъв начин, но за мен най-важно е хората, които ме познават истински, хората, които са постоянно до мене, да знам тяхното мнение какво, отколкото да се съобразявам с някого по улицата, кой какво казва и така нататък, защото буквално дори и вие да не сте популярни хора и популярни личности, всеки един от вас на улицата може да ви обиди по всякакъв друг начин, но и да ви даде всякаква такава критика, която не ви е нужна, но да го приемеш от близките си хора някак си е по-готино. И това някак си ми изгради по-силен като човек, като реших, че нали,
По-важно е мнението ми от моите близки хора, отколкото от хората, които виждам по улицата и хората, които ми пишат коментари в социалните мрежи. Това беше днешното видео. Надявам се да ви беше интересно. Тук някъде ще оставя Инстаграма и ТикТока ми, за да може да се абонирате или да ме последвате и там. Не знам и аз вече. Така че да, надявам се видеото ви беше интересно. Ще се видим съвсем скоро с следващото видео. Бай!